37. 37. На път. На път. Той пътува с мотор. Той пътува с мотор. Той пътува с велосипед. Той пътува с колело. Той пътува с велосипед, колело. Той върви пеш. Той върви пеш. Той пътува с кораб. Той пътува с кораб. Той пътува с лодка. Той пътува с лодка. Той плува. Той плува. Опасно ли е тук? Опасно ли е тук? Опасно ли е да се пътува сам на автостоп? Опасно ли е да се пътува сам на автостоп? Опасно ли е да се разхождаш нощем сам? Опасно ли е да се разхождаш нощен сам? Ние объркахме пътя. Ние объркахме пътя. Ние сме на погрешен път. Ние сме на погрешен път. Ние трябва да се върнем. Ние трябва да се върнем. Къде може да се паркира тук? Къде може да се паркира тук? Тук има ли паркинг? Тук има ли паркинг? Колко време може да се паркира тук? Колко време може да се паркира тук? Карате ли ски? Карате ли ски? С ски лифта ли ще се качите? С ски лифта ли ще се качите? Може ли да се вземат тук ски? Може ли да се заемат тук ски?